Пак с наведена глава идвам аз пред теб. Прости ми, Боже, че пак ти загреших. Отново, татко, аз те нараних. Пак с наведена глава идвам аз пред теб. Прости ми, Боже, че пак ти загреших. Отново, татко, аз те нараних. До кога ще те наранявам с моите грешки и провали? Пред тебе ще заставам. Аз реших вярно да ти служа, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Любовта ти към мен е голяма, признавам го, о Боже мой, защото ти показа милостта си. Изведе ме от тъмнина. Любовта ти към мен е голяма, признавам го, о Боже мой, защото ти показа милостта си. Изведе ме от тъмнина. До кога ще те наранявам с моите грешки и провали? Пред тебе ще заставам. Аз реших вярно да ти служа, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Вярно да ти служа, твой да бъда. Ще те наранявам с моите грешки и провали. Пред тебе ще заставам. Аз реших вярно да ти служа, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. И вярно да ти служа, твой да бъда. Амин.
съживление идва. Тук и сега помъхна вятър, ехти звука, изумителни неща се случва днес. Има промяна вътре в мен, по-силно чувство, това е пророчество. Изумителни неща се случват днес. Тъмнината тръгва си от деня и пътя ми се преместват планини. Това нещо ново на врага си не скажи, вярата ще победи, по-добре повярвай ми. Идва нещо ново, идва нещо ново, идва нещо ново, идва нещо ново. Помазани има за свобода и всяка крепост пада днес. Изумителни неща се случват днес. Знамение виждам, свобода за мен. Излизам от сянка в изобилие. Изумителни неща се случват днес. Тъмнината тръгва си от деня и пътя ми се преместват планини. Идва нещо ново, на врага си не скажи, вярата ще победи, по-добре повярвай ми. Идва нещо ново, идва нещо ново, идва нещо ново, идва нещо ново, идва нещо ново. Облако духа, изобилен дъх и съживление идва към нас. Облако духа, изобилен дъжд и спасение идва към нас. Облако духа, изобилен дъжд и изцеление идва към нас. Облако духа, изобилен дъжд и радост идва към нас. Чувам този звук на силен дъжд и свободата идва към нас. Чувам този звук на силен дъжд и спасение идва към нас. Облако духа, изобилен дъжд и изцеление идва към нас. Облако духа, изобилен дъжд и провидение идва към нас. Идва към нас, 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 идва към нас. Тъмнината тръгва си от деня и пътя ми се преместват планини. Идва нещо ново, на врага си не скажи, вярата ще победи, по-добре повярвай ми. Идва нещо ново, идва нещо ново, идва нещо ново, идва нещо ново, идва нещо ново.
от нищо няма да се боя. Във всички дни от живота ще живея в Божия дом. Наистина благост и милост ще преливат завинаги. О, да, хвалим Го, издигаме името на Исус. О, да, хвалим Го, издигаме името на Исус. Нека го изпеем силно, всеки нека го издига, да хвала на своя цар. Нека го изпеем силно, всеки нека го издига, да хвала на своя цар. Нека го изпеем силно, всеки нека го издига, да хвала на своя цар. Нека го изпеем силно, всеки нека го издига, да хвала на своя цар. Той ходи пред мен и няма притеснение в мен. За мен воюва, във всяка битка ще победя. Във всички дни от живота ще живея в Божия дом. Наистина благост и милост. Защо си мислиш, че без прошка можеш да живееш? Защо омраза таиш в сърцето си? Защо ти съди, аз си станал, съдиш вместо мен и мисли, че съм твоето сърце? Защо ти съди, аз си станал, съдиш вместо мен и мисли, че съм твоето сърце? Научи се да обичаш като мен. Научи се да прощаваш от сърце. С живота си показах ми на тази земя. Затова ме следвай, следвай примера. Научи се да обичаш като мен. Да си викай, брат. Честита му. Можем се изписване на телефона. Да. Ако искаш, качи се с него за всеки случай догоре, а после като твърдим вече на тук ще... Давай. Muka mi dá juga cowok, muka emosi. Aqui, ó.
Рибане, ходи да отвориш. Да ти е живо и здраво. Чакайте малко, чакайте, заповядайте. И мерси. И не можахме да снимаме. Бомбоните ли са за нас? Да, дайте бомбоните. Благодаря. Ми завърти се по нещо. Чакай да свалим. Юра. Чичо. Така. Така. Я гледам на тук са. А не само тук. Ами, дай Боже. Така. Дай малката сега при нея. Дай ми букета. Държи букета. Дай малката на нея. Лекичко. Не бързайте, спокойно, бавно. Лекичко. Така. Така. Стреляйте. Сега самичка искам. Само двете. Така. Така. Я се завърти. Ено там. Дръпни се малко ти. Ено, така. Оп. Това е. Тук си добър. Бомбоните ли, да го бихте ли? Така. Застани до нея. Така. Айде вече, кой иска, може да се снима. Айде, давайте. Първа! Ако вземе нещо и това. Кой е, дай. А Бела? Какво да дай? С двамата? Тук до мене е. Пътен, дръж. Айде. Само с музика много трябва да се и в колата може Вижда ли се? Гюра, държи си букета. Седи мина, мама. Ма седи мина. Кой да е? Айде слежки. Абе, дедото да е пушка, дедото! Чакай, кажи ме отдам, ма не дей от ръце на ръце. Къде са? Зена, не, дай да тъпаш. Аз ще снимам. Така. Гледате ли това? Тецо, как ги оцен шарява? Само си вземете телефоните, че е там. Ама и цвето. Айде, кой ще се снима, айде? Айде, как ще снимам? Абе, видиш, а? А с това е ръката. Сложи си ръката под роклята. Смачкара, айде гледайте на тук. Гледайте! Ники! Готово. Айде, давай, идвайте. Айде.
Баба ти да дойде. Само от три жени. Само 3 жени. Айде. Айде, Ходи ще. до майка. Ходи до майка. Мадена папа. Айде, ба. А то на който? Много ме казвате. Принцеса. Ромездик, мадик, мам. На фирка. Акате! Айде, бе. Айде сама, айде бабо ще ми Давай с принцесата сама. Айде, айде. Айде ми честа 9 месеца. Мадара. Това ще карах една. Хайде. Дай мадара. Така да я катере сорса кача. Айде, папа. Cuidado. Ой, керезанио. Цялата къща и косата ми е с това. Айде, кой ще? Айде. Чакайте, не бързате. Айде, това отражение. Не бързате. Бете само. Давай, да каде. Само до... Айде, снимай. Мага туда. Знам къде е са. Разбира се. Какво да освен да я бием, друго какво може да направим? Да я биеш. Еми, да. Бобала, Папа, бобала. много ще знаеш отзад, като си я заведем, какво става. Чак за брат. Геро, дай да ти махнем тия, бе. Бъда се, айде, Гледай. Не бе, не, той не се снима. Айде сега тук гледай. Аке, чукадо, а сакло и пето. Айде я отвора. Мадарачки. Да, спокойно, мама. Спокойно, не снимате жарко казва. Аки чукадо да свачка. Дала шкарно. Гюро, açım живеете, че Гюро туда са. Да. Геро, Ай, му каучи. Ай, си си как каучо. къде ще ви са още? Айде, като диди. Айде, бачашо. Айде, какастим камочката. Тъски бари ма. Ето, баво. Айде бързо. Айде бързо. Ела, те сте мина сам. Айде, само прети роклята бе, само краката и хвърчат, смъкнете надолу, а? Лели! Какво, Киро? Нема сили да повече. Айде се. Кай мочка, жален ти маро. 5 евро на снимката, Жане, ли час? 20 кана. 20 къде? Трябва мада ми тук, ало. Геро, тук зачва. След малко да си чака редата, цъка. Айде, Геро, сега се не Айде. Айде. Кала бе, чата жваме. Как е 15 да? Айде бързо. Айде, бата, Любо, ела. Айде, Айде, кой не се снима още? Мята, че си вите. Цецо, айде. Ай, Галинен, представете те и бълва клили.
Пакистани на те. Кой как си знаем, виж? Чухрак е каставите чорако мой. А че мал, А че някакъв. Айде, кой? Бацашо? Айде, ние останахме, да. Айде, Дидо, къде е? Дидо. Ево, вземи го. Хайде му да ти кера по скексна Как е розрено скай? Я маси ги, ман, пак. Айде. Така, застани от другата страна. Спигади някакво вечерен пек. Франко. Кирчо, ела бебе. Дино ме осомара. за Инстаграм. Кирчо, тук гледай, тук, баб. Ето го, Кирчо. Кирчо! А? Ставаш да така. Айде, баба. Мангава сме да ти кера по скексна. Ама давай, викни ги бюро. Викни го бюро, къде? Може да го виждам. Отчавец пескела. Кашу я разгюр. Абе, му дате вода съм Ако ще este bianchiaro. Не, че малко ще малко. Наше там се че сега беше. Ставайте, имате черни мадяца, има Не ми набързи. Стига ни Сони, взимай, да рисува как да Искам я в стара. Айде, внимавай. Внимавай се. Значи обеди Айде. Трайчо са сега. Айде, бичете, ме сабеш колко. Удачи. С детето? Да. О, мам. Нали ще служиш музика? Няма да може да пуснеш цялото. Кайто да. Соня, долу шукани става. Внимавай на лако ротико. Ресторанта направо. Рано е 2 часа. Не, рано само. Не, 2:30. Точно. Ресторанта за... Не, направо до ресторанта. Бал се направо до ресторанта. Еми тогава Перла в шукар. ресторанта ние ще минем да потърсим. Да, наземе ги. Наземе. Какво отворила?
Пътасенка, добре. Това са нали малко по-големи. Тук налево, нали? Къде налево? Да. Чай се снимаме. Чай долу в дясно и излизаш на долу. И сарди килма. Какво ме гледаш? Нов човек да пита, бе. Не дюре, бе. Какво ли? Дикес, ман? Дикес ли, ман? Ама, момento. Апилите, ман. Какво ли? Какво ли? В който мен ти призова. От греха. Оп. Да, си има място по принцип. Аз го видях. Ние сме с предимство. Аз на къде ни карам? Не, ще спре. 3-4 пъти ще спре. Ой, колко се хубаво иска. Святе, завинаги святе. Добре си дошла, принцеса Елисавета. Благословена си ти, изпратена от Господа. Бог да благослови вас, братни, честито. Честито е на те. Бъдете благословени. И от тук натам те първа идват първо безсънните нощи, после идват и колики и всичко останало, градина, училище, завършване, университет и така нататък. Но в цялото това време ви пожелавам да бъдете благословени. И на първо място да търсите Христос. Божието Слово казва, първо търсете Неговото царство, Неговата правда и всичко друго ще ви се прибави. Нека да изпеем песента за Елисавета в ориенталски стил, в ла минор, специално за щастливия татко, за щастливата майка и за принцесата Елисавета. Алелуя! Elisaveta,
nas Gospodin, Jesus rozumara, Sinidari, Jesus rozumara, Sinidari, Elisabeta Tivoli. Chi magari me chiedo allo del Signore e deve essere morito vedeva me c'aiora chi magari me chiedo allo del Signore e deve
Бъдете благословени! Buone
От тялото специално за млада принцеса Елисавета, за нейните родители и за всички гости. Si conviene que no, amor de vacío, me debes de morir yo, te debo de llorar. Si conviene que no, amor de vacío, me debes de morir yo, te debo de llorar. За нейните родители, за всички гости, а поздравът специално от дядото. Идемо, благодарно Синьор, Господи Исусе, да ни наставяй, Синьора, да ни наставяй, Синьора, Елисавета
Тази борба под небесна, нуждаем се всички от тебе. Загиваме с тебе ни среща, всеки час и всеки ден. На тази борба под небесна, нуждаем се всички от тебе. Загиваме с тебе ни среща, всеки час и всеки ден. Сила дай на Твоята църква, Исусе. Сила дай и любов ни дай. Сила дай на Твоята църква, Исусе. Песента не знам. Добре, отчетна песента не знам. Но това ми много. Песента не знам, това е. Не всичко да знам, чуваме много често. Не знам, но чуваме много често. Айде. Бойка, там. Майстър ще се. Чакай сочка, бебе. Те радясна печакери, панисна, всичко Гарантирам ви, че тази количка струва повече от колата ми. Който е имал бебе наскоро, знае за кой да реч. Благославяме бабата и дядото от майчината страна да бъдат живи, да бъдат здрави, да бъдат благословени и все така да помагат. Защото бабата и дядото са именно вторите родители, понякога и първите, брат, да знаеш. Зависи от обстоятелствата. Бог да благослови. От тебе жертвата, от тебе огъня, от мене молитвата, от тебе любовта, от мене песента, от тебе помазание, от мене песента, от тебе спасение. Единствен сам си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма къде, единствена носи ти. Единствен сам си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма къде, единствена носи ти. Бог за бабата и дядото от майчина страна, нека Бог да благослови. От мене вярността, от тебе наградата, от мене доверие, от тебе защитата, от мене смирение, от тебе благода, от мене службата, от тебе короната. Единствен за си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като те, единствена носи ти. Единствена за си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като те,
Amen. Господи, с вечна любов Ти ме възлюби, показа на кръста любовта си. Само при Теб дълбоко в сърцето Ти е записано.
Халелуя, здравейте, добре сте дошли. Нека може ли да ви приканя всички да дойдете насам? Заповядайте, дойдете насам, заедно да се помолим да благословим малката Елисавета, да. С дълго търпение чакахме, ето я дойде. Най-накрая дойде, до последно я чакахме. Не искаше, добре и беше, топло и беше вътре. Но ето Бог изпрати един ангел, за което ние ще благодарим на Бог. Заповядай, брат Вало, може да дойдеш. Всичките, без изключение. Елате насам. Ние сме хората, които обичаме това семейство. Ние сме хората, които сме готови да се жертваме и се жертвахме за това семейство, така че всички ние заедно в единство и съгласие ще се помолим, ще благодарим на Бог, че отвърна на молитвите им, а пък и най-вече, че се появи на бял свят на малката Елисавета. Ние всички молим и просим от нашия Господ. Това между другото е подарък. Когато ние имаме деца, Бог ни изпраща подарък. И може да вземем в преобраз децата така, когато ние сме на нашия небесен баща. Тоест искам да кажа, че когато ние в някой път, когато се раждаме, когато сме видяни от отровата на нашите майки, Бог ни избира от тогава и казва този или тази или съвета ще бъде моя, тя ще послужи за моят народ. Така че и в преобраз ние към нашия баща има за нас бъдеще и добра надежда. Може да вземем пример от тези малки деца. Така когато Исус на пазара се проповядваше и децата правиха хаос около пазара, учениците се опитаха да отблъснат малките деца и Исус им каза: оставете ги да дойдат при мен, дечицата. Но Исус като видя това, възнегодува и им каза: оставете дечицата да дойдат при мен. Не ги възпирате, защото на такива е Божието царство. Добре, готови ли сме? Ще се молим. Нека затворим очите си. Малко намали. Много малко. Още малко може да решиш. Много малко. Да, точно така. Миша, айде! Миша, ела!
Алелуя, Господи. Между другото, искам да обърна внимание на това, че това семейство е плод от нашите молитви и винаги каквото и да правят и правят, ние с щастие влизаме в техната радост. Дори когато не са добре, защото Библията ни казва с братята си, когато се радват, да се радваме. Алелуя. Нека затворим очи, елате напред с детето, искам да всички да отправяме към него. Издигнете ръка към малката Елисавета, към това семейство. Алелуя, Татко. Отче, Ти, който си на небето, да се сетим името Ти и да бъде волята Ти, Господи. Благодариме Ти за малката Елисавета, Господи. Благодариме Ти, че ние помолихме преди около 9 месеца, Господи, и ето сега плодът на нашите молитви, те са видими, Господи Исус. И сега Ти взимаш славата си, Господи, и ние даваме слава на Тебе и Ти благодариме с благодарност. Пристъпваме пред Тебе, Господи, и заедно с моите брати и сестри, познати и близки, Господи Исусе, казваме, че много се радваме, Господи Исусе, да видим на бял свят малката Елисавета. Благославям, Господи Исусе, Кюра, благославям и Соня, Господи, те са едно прекрасно семейство, Господи, за които ние дълго време, Господи, се молихме, постихме, ревахме, ядяхме, спахме и сега, Господи Исусе, ние виждаме плод, Господи. Благославяме ги в дух, душа и тяло. Моля Те да опазиш малката Елисавета, Господи. Сега, Господи, в името на Твоят единороден Син Исус Христос, полагаме ръка, Господи, в знаме, Господи, Ти да защитиш. Нека тя да има добро детство, нека тя да има добро юношество, нека тя да бъде една здраво стабилна земята жена в бъдеще, Господи Исусе, чрез което Ти да изразиш царството си един ден, Господи. В името на Исус Христос те молим, Боже, в днешния ден, с благодарност, като Ти казваме, Господи, виждаме славата Ти, обичаме Те, обичаме Сони, обичаме и Юре, Господи. Благославяме Баба му, родителите му, майка му, Господи Исус. Всички хора в единство и съгласие, Господи. Благодарим Ти, Отче. Затвори и издигни ръката си. Почувствай Господа. Кажи му, Господи, аз съм тук и заради Теб, и заради това малко съзнание. Благодарим Ти, че преди повече от 8 месеца се молихме, Господи, когато Гюра казваше, че няма да не може да има деца, Господи. Напротив, ние се молихме. Ние се молихме и сега виждаме, Господи, че това, което казваше Гюра, Ти го обърна в обратното, Господи Исус. Благодариме Ти, отдаваме Ти слава, чест, поклон на Твоето достойно име и Те моля да приемеш слава от нас, Господи, пръстните хора от лицето на земята. В името на Исус Христос. Искам и пасторката да ги благослови, искам и моята съпруга да благословят детето, понеже също ние всички бяхме съпричастни на това дело. Благословен да е Господ, този, който благослави отробата, този, който дава живот, този, който прави да расте и този, който благославя живота. Знаете ли, аз съм свидетел, защото преди няколко месеца положихме ръце над отробата на Юра и Бог благослови отробата. Юра беше в притеснение поради здравословни състояние, че трудно можеше да има деца. Не казаха, че няма да има, но казаха просто, че ще бъде трудно. Но за Бог няма нищо невъзможно. Бог е този, който дава благословение. Бог е този, който дава от небето радост. Наистина, нека в този ден да бъдем съпричастни с радостта на Юра и Соня. Това дете преди да се роди,
аз го видях. Още когато Гюра каза, бремена съм и казах, Гюра, ще имаш момиче на това. Ще бъде тъмно, ще прилича на сон, ще има черна коса. Бог е верен. Господ е верен. И сега, когато я виждам работата на Исус. Господи, благословено да бъдем. Благодаря Ти, Господи, че чуваш молитвите ми, Татко. Благодаря Ти за Това прекрасно същество, Господи. Благодаря Ти за тази небесна радост, която прави в това семейство, Господи. Свидетел съм, Господи, свидетел съм за Суми. Свидетел съм за неговия живот, Господи. Как Ти го изкара от тъмнина, Господи, го постави на светлина, Господи. Свидетел ставам сега и на неговото дете, Господи. Свидетел ставам на това, което правиш Ти в животите на хората, Господи. Само единствено Бог Ти благодаря. Благодаря Ти. Благодаря Ти, Господи. Даваме малката принцеса по Твоята мощна десница, Господи, да бъде закрилена по Твоята мощна левица, Господи. Никога, Господи, болести да не дохожда до нея. Да бъде, Господи, много здрава, да бъде много щастлива да те с родителите си, Господи. Благословим от дълбочина на сърцето си, Господи. Благословим, защото видях, че това е плодът от моите молитви, Господи. Ние истина сега е да благословим от сърцето си, от дълбочина на сърцето си. И казвам, Господи, да бъде здрава, да бъде щастлива, да бъде много благословена, Господи. Обгрижена да бъде, Господи, с Твоята любов, Господи, по Твоята закрила, Господи, по Твоята мощна сила, Господи. Твоята кръв, Господи, да бъде защита за това малко ангелче, Господи. Благодаря Ти. Благодаря Ти за Юра, Господи. Благословен, Господи, Юра. В името на Исус. Господи, да бъде покорна винаги, Господи, на думите Ти, да бъде покорна дъщеря на Тебе, Господи. Благословен сърцето на Юра, Господи, да Те обича винаги, Татко. Винаги да търси лицето Ти, Господи. Да бъде жена мъдра, която се гражда домърци, която ще се грижи, Господи, ще дава любов на това дете, Господи. Благословим Сони, благословим ръцете ми, благословим трудът на ръцете ми, Господи. Да работи, Господи, да се грижи за Юра, да се грижи за Елисавета, Господи, в името на Исус. Силата на Твоето, Господи, която слиза върху Сони, Господи, винаги, Господи, винаги да бъде върху него, Господи, Твоята милост, Твоята защита и Твоята протекция, Господи, в името на Исус. Благодаря Ти. Слава на нашия Господ Исус Христос. Аз днес съм развълнувана. Бог познава сърцето ми и знае колко обичам Сони. Гюра, и теб те обичам. Ама той ми е слаб. Аз искам днес единствено да благодаря на моя Бог, защото аз и моя съпруг сме свидетели за живота на Сони. Ние знаеме той през какво премина, знаеме Бог от къде го изкара и Бог е верен, Сони. Бог издържа на обещанието си към вас. Той ви даде дар, този дар е от небето за вас. Специален подарък. Аз днес благославям малката Елисавета и я даваме днес на нашия Господ Исус Христос да бъде закрилена, Неговата мощна протекция да бъде върху нея, върху живота и Господи, в името на Исус. Благославям и Юра и Сони
да я възпитават в пътя на Бога, защото тя е от Бога. Подарък за вас. Благославя ви и ви обичам в името на Исус Христос. Алелуя! Добре. Благодарим на Бога за това, че ни събра малката Елисавета. Може ли някаква песен така бързичка да се радваме заедно така в Господа? Да? Някаква песен бързичка така да се радваме заедно в Господа. Става Господа, да стигнем за малко. Щом дигна поглед нагоре към небето, мокне сърцето, крепост ми падат, що ми е за свет. И за това ще тея и никога няма да спра. Крепост ми падат, що ми е за свет. И за това ще тея и никога няма да спра. Винаги ще тея това. Винаги за Господа Христа. Винаги, алелуя. И никога няма да спра. Винаги ще тея хвала. Винаги на Господа Христа. Винаги, алелуя. И никога няма да спра. Пейте с мен и радуй се моля, че радостта е нашата сила. Крепост ми падат, що ми е за мен с теб. И за това ще тея и никога няма да спра. Крепост ми падат, що ми е за мен с теб. И за това ще тея и никога няма да спра. Винаги ще тея хвала. Винаги на Господа Христа. Винаги ще тея хвала. Винаги на Господа Христа. Винаги, алелуя. И никога няма да спра. С мен
и радвай се Бога, че в радостта е нашата сила. Крепост и пада, що ние запеем с теб. Затова ще гледа и никога няма да спра. Крепост и пада, що ние запеем с теб. Затова ще гледа и никога няма да спра. Roshana, Kaimana, Devastika, Odeva Vishigana, Satanai Dina, Satanai Roshana, Satanai Sujina, Satanai Dina, Satanai Roshana, Satanai Sujina. Най-хубавите Колко е снимка вас със сетът? Ще направи само една снимка.